Така. Здравейте и добре дошли на всички в моя подкаст Ирена Стоянова. В новия епизод на моя подкаст Ирена Стоянова. Днес имам удоволствието да бъда в компанията на една изключителна дама, която има невероятни способности. Тя е лечител, енерготерапевт, тя е събрала в себе си знанието и мъдростта на източната медицина и борави с огромен набор от инструменти за самопомощ и лечение на огромен брой заболявания, симптоми и така нататък. Това е Меги Костова и давам и думата да се представи и да ни каже как ние можем да изхвърлим лекарствата от живота си и само с методите на източната медицина да бъдем здрави, да бъдем в баланс, да бъдем в хармония и да живеем щастливи и спокойни. Заповядай, Меги, ти си на ход. Здравейте на всички! Благодаря първо за поканата и за възможността да използвам твоята аудитория. Ще се представя, казвам се Миглена Костова и съм терапевт с източни медицини, регресионен терапевт и ченелинг мастер и енергиен терапевт, но всичко това а, за мен е една огромна топка, която фактически аз я изпълвам с тези си различни познания и знания, за да се представя пред вас като човек, който може да ви даде няколко начина през тези четирте, които изброих, за това да живеем един живот, който е без медикаменти, един живот, който е наистина на 100% чист, без никаква синтетика и без никакви химични субстанции. Това много накратко. Днес, въпреки че сме се събрали на тази тема, ми се иска, ако Рени ми позволи, да ви представя и едно събитие. Оня ден имах безплатно такова, днес искам да ви представя малко по-късно лечител с методите на източната медицина. Това е накратко, Рени. Меги, благодаря ти много за представянето. Може ли да ми кажеш, да ни кажеш на всички, а, ти твърдиш, че можем да изхвърлим всички лекарства. А, защо го твърдиш това нещо? От личен опит или просто защото си много учила, много титли имаш, дипломи и така нататък? А, кажи ми, какъв е твоя опит с източната медицина и защо ти реши да станеш освен лечител и преподавател на тези методи, с които боравиш? Благодаря, Рени. Прекрасен въпрос. Едното ще прозвучи малко нескромно. Нали, това за многото медицини и титли. Това го оставаме настрани. Разковничето е в това, че тези методи наистина работят. Аз обикновено винаги давам себе си за пример. Много накратко, с 4 диагнози нелечими, с инвалидна количка и едно състояние, в което ми казаха, че нямам повече от 3 години живот и максимално, и то максимално 3 години с положение, при което трябваше да съм с общи грижи от други хора, и то от двама човека, абсолютна невъзможност да помръдна себе си на инвалидна пенсия на възраст, която жените още раждат. Ето ме тук пред вас, излекувана, помагайки на толкова много хора, защото всички тези практики, които предлагам, работят. Няма практика, която да предлагам, която да не съм изпробвала на себе си или на най-близкия си кръг. Говоря за доста голяма практика от много години, преди да го предложа изобщо, нали, на някой
защото при мен, за да кажа, че имам някаква практика, трябва поне на 20 човека, говоря, нали, за преди години, поне на 20 човека да има успешно лечение, за да кажа, че вече имам някаква. А сега, естествено, имам много повече, като регресионната терапия, да кажем, която днес не е тема, но аз съм имала при тебе интервю преди една година. Вече имам около 600 и колко регресии, така че мисля, че това не е малък опит. А за другите пациенти, в комбинация с всичките тези неща, бих могла като практики и методи, не знам, няма да говоря в цифри, но имам Да, опит. Меги, да, благодаря ти. Извинявай, че те прекъсвам. Искам да те попитам следното. Ти кога се обърна към източната медицина? Защото обикновено хората първо се завъртат в спиралата на стандартната медицина и след като вече са минали през всички кръгове на ада, така да го кажем, и след като са изчерпали всички възможности, оттам ги така не им дават вече никаква надежда, обикновено хората тогава им порасват уши да чуят за че има альтернативни методи, и да видят, че има хора, които ги практикуват и които наистина така, наистина помагат. Кажи при теб как беше? Как се случи при теб? Ти също ли мина през тази спирала или директно скочи към източната медицина? Аз, да, благодаря. Аз преминах точно по същия начин, както го казваш. Дори направих глупостта да си направя операция на кръста и точно тази операция ме докара до инвалидната количка и тази операция ми разкри възможностите, защото след 4 диагнози нелечими, хронични, пета, морфин за 3 години, в който ми даваха максимално живот, попаднах случайно на една арабска лекарка, после на китайска, няма да разказвам двете истории, но те са интересни, в които едната ми каза да ям 3 месеца компот от круши горещ, 3 пъти на ден и да хвана раницата. Аз излязох от кабинета и си казах, тази жена е луда. Аз не мога да стана, лазейки, само пълзейки и пиейки само през сламка с тези болки. Обаче реших, че искам да й повярвам. Изпълних абсолютно до перфекционизъм 3 месеца, каквото тя ми каза да направя. Да не ям сладко, да ям компот от круши, а беше лято. Точно най-горещите месеци трябваше, нали, да е постоянно. А арабската лекарка, в която почти през няколко дена разлика, ми каза да не слушам нито един традиционен лекар, дори да си махна стелките, които ме съветваха, че трябва да нося, и много други неща, които ми даваха. Каза ми да ги изхвърля и да направя каквото тя ми каза. Нали? Няма да влизам, защото са доста бяха, нали, поръките. Да. И аз, освен всичкото това, реших, че ще си направя експеримент и всичко, което бях видяла от китайската си професорка, която последствие ми стана преподавател, реших да го приложа само на себе си, като не казах на никой друг какво правя. Защото си правех всякакъв тип експерименти. През това време, нали, вече бях учила, преминах през регресионната терапия, започнах да имам първи постижения през йогата, през аурведа, но те не ми донесоха пак нужното. Последствие станах енергиен терапевт, последствие учих едната, втора, трета, четвърта медицина и така отдавна, нали, съм един здрав, енергичен човек. Рени ме познава на живо, ходили сме на круиз, случайно там заедно и знае колко аз съм Меги енергична. е кълбо от енергия. Тя е просто такъв енергичният човек, когато познавам. А, Меги, значи, все пак ти си минала през тази. Момент, само че нещо лампата ми. Да.
включително и лампата почна да отказва, както и да е. Значи все пак ти си минала през тази стандартна спирала, докато си отвориш ума, за да чуеш и за да решиш да изпробваш тези альтернативни методи. Кога дойде вярата в това? Кога дойдоха първите резултати от това, което ти, а, ти беше препоръчала тази арабска лекарка? В смисъл, резултатите бързо ли дойдоха или имаше нужда известен период от време да бъде вярата в резултата, докато дойде самия резултат? Как М, беше? Сега трябва да излъжа, ако кажа, нали, че наистина съм повярвала съвсем първите дни или седмици, въпреки че виждах леко резултата, но се си мислех, то си е временно, то така, докато наистина не открих при китайската вече професорка възможността, когато отидох на един последен преглед при нея, и тя ми постави определени игли, мокси и вендузи и така нататък, да не влизам в подробности. Това ще се изучава в моя курс Лечител с изтока. Видях, че всичките неща, които тя сложи върху мен, че нищо от това не е нито синтетика, нито химикал, нито каквото и да е вредно, което е. И аз си казах, добре, как така тя успява да ми помогне, ако искате ми вярвайте, в моите представи тогавашни, преди много години, тя ми изглеждаше като някаква магиосница вълшебница, която наистина сътвори някакво чудо. За около 3 месеца, когато ми беше насрочено, там имах определени операции, защото ми казаха, че трябва да си направя операция на 7-те прешлена и ортопедката ми каза, голяма работа, госпожа Костова, и 2 години, вика, ще ви отнеме от живота, ама вика, ще се оправите. Естествено, аз отрекох, защото вече виждах резултатите и така с изучаването уча, прилагам. Уча, прилагам. Всяко нещо, което изучах, всяка глава, всеки семестър и всеки урок, аз го прилагах на себе си и виждах резултата, като започнах, нали, както казах в началото, с по-близките си, на които можех по-лекички неща да виждам А, как се получават. Да. Меги, значи малко изпревари нали, следващия ми въпрос. А, Всъщност ти кога започна да изучаваш, освен да се лекуваш? Кога започна и да изучаваш тези методи? М, И при На кого четвъртия си месец се още взех. обучавала? И при кого На си се... четвъртия месец взех решение, че трябва да уча. Първо започнах цяла година при Владимир Петров, се казва, той е русенец, вече е почти 82-3 годишен. Тогава изучавах йога, но не като упражнение, нали? Йога като философия. Той започна с мен с буквално с 1 минута само упражнения, защото аз не можех тогава, нали, дори и да дъвча. Нормално стигнахме до етап за 1 година, голямо постижение. Почнах периодично на втория месец при него. Той ми отделяше по 5 часа на седмица. През това време започнах да уча регресионната терапия. Аз вече имах от прага, но нямах практика. Изучих 1, 2, 3, 4 различни вида. Започнах, там се практикува много и трябва да си намериш и постоянно, нали, някой, с който ти да практикуваш, той на тебе. И така се придоби много опит. Направих свои 24 лични регресии. Не случайно имам при тебе подкаст, нали, регресията, която спаси живота ми, защото от всичко, което, нали, физически аз прилагах, защото ние сме нашето тяло е 1/3. Ние ако не лекуваме нашата душа и нашия дух, ние няма начин да се оздравим изцяло. Това е малко, извинявайте, нали, наивно да се мисли, че човек може да излекува само физическото си тяло. И, нали, през регресията
лекувах душата си, използвах другите неща, другия метод, други, трети, четвърти и дойде едната медицина с другата. Впоследствие попаднах на професор Димитров от Стара Загора, после на Лора Мальова по суджок терапия, после при Ивайло, той е в Фурската част до границата, там преподава и така още няколко преподавателя и в последствие влязох в академията, която ми даде всичко, свързано с спиритуалните изкуства, енергийните лечения и това е тогавашната академия, която е за рейки мастер, но там станах последствие алхимик, станах тибетски мастер, станах и рейки, вече нали, го споменах, но те са в една симбиозна връзка с нали, и други неща, и родовите духове, това също се изучава, защото те са винаги покрай нас и винаги ни помагат. И по този начин започнах точно нали, в перфектната тройка да полека да лекувам всичко. Меги, ти имаш такъв арсенал от методи и от инструменти, че просто можем до утре сутринта да ги изброяваме и да не можем да ги изброим всичките. Аз винаги съм ти се възхищавала на отворения ум и на това, че на огромното ти желание да помагаш и на това, че искаш все повече хора да се обърнат към тези алтернативни методи, защото ти, както преди малко каза, е много наивно човек да смята, че може да излекува само физическото си тяло, без паралелно с това да лекува душата си и енергийното си, емоционалното си и въобще другите си тела. Аз знам, че ние тук сме се събрали, пък и хората, които ще гледат записа на този подкаст, са хора с отворено съзнание, хора, които наистина знаят, че стандартната медицина е само ето толкова от лечението на цялостния организъм. Така че ти наистина предлагаш огромен арсенал от инструменти и знания и опит и изобщо ти си една вълшебница, магиосница. А, Знам, че имаш за всяка болка билка. Я да си поговорим малко за билките. Ти използваш ли билки в своите методи? И какви билки използваш? По какъв начин ги използваш, ако използваш такива? Да, Рени използвам, защото във всичките тези медицини, билкотерапията, фитотерапията, нали, е много дълбоко застъпена, особено в тибетската медицина. Но аз освен всичко съм учила и шамански практики, така го наричат, нали? Но това е руска медицина, както нормалната нова немска медицина, за които всички сме чували, такава има в Русия, която е в района там на Кайлас и на тези републики. Там се практикува много. Подходът е доста различен, но нали, пак е източен, защото в случая си говорим за източна медицина и там билкотерапията е много залегната. М, Използвам и български билки, естествено. Изучавала съм и тях малко, но на всички казвам, не се срамувам. Там най-не съм специалист. Но пък използвам всички източни билки, като бих могла да дам най-чудесен пример с женшена, който го има във всяка източна култура. Има женшен, да кажем, руски, той се води сибирски женшен, за тези, които разбират. Има китайски, индийски. Това е едно чудотворно растение, което обикновено се използва изсушено, така даже е по-полезно и е на първо място за вдигане на имунитет, особено в тези зимни месеци, сега в които влязохме, и е чудесно средство за всякакъв тип терапия. Другото, което е много използвано, за което вечно говоря, това е джинджифила, с който аз лекувам на 100%. Аз мога с един джинджифил да излекувам възпаление, кашлица
Мога да излекувам цистит и още няколко състояния. Сега, разбира се, не говорим за някакви, нали, хронични, тежки заболявания. Говорим основно, нали, за възпаление, като искам да дам, защото са интересни примерите, да кажем едно възпаление отдолу, бъбречно, циститно, се лекува, като се сложи джинджифил в чорапи, няколко вечера се спи или се сложи на определени точки на ръцете. Нали, това е от Суджок, от корейската медицина, която ще изучаваме, да кажем, в този курс и можем да спрем. Такива възпаления са при малки деца, един простатит при мъжете, който е много често срещан. Да не кажа, че даже е повече срещан, отколкото при жените, цистита, нали, такъв тип възпаления. И ето, пример, вана, цялата с джинджифил, може да те оправи буквално за един час, ако хванеш първия момент, буквално първото усещане, че имаш грипно състояние или настинка, ти можеш и нос да промиваш, можеш абсолютно всичко, можеш да го гаргариш, да го смучиш. Освен това, джинджифил има голямо приложение, защо го казвам в китайската медицина. Той се слага на пъп при огромни болки, менструационни болки, при всякакъв тип болки се спира, като се сложи настърган джинджифил в пъпа с олио, което, нали, е загрято. Другото, което можем да сложим отпред или отзад при огромна кашлица, говорим за наистина магаряшка кашлица, за много сериозно състояние. Да, бронхопневмония не може, но само бронхит може да излекува, ако се знае как по схема да се постави отпред, отзад, къде, колко време и колко да е пресен, дали да е сух и така нататък. Ето, а джинджифила е залегнат вече и в нашата билкотерапия, макар че, нали, до преди 30 години не беше толкова, много има и навсякъде на изток. Черен пипер, обикновен черен пипер, пак последно ще дам, е едно чудесно нещо, което дори чай от черен пипер може да излекува болно гърло, ако пак хванем началото, плюс още много други подобни, като на джинджифила, приложения, с минимални разлики. Беги, ти Това е направо накратко, нали? си, Аз мога да говоря, направо знаеш, с си, може да часове. говориш до утре сутринта, знам аз, да даваш примери и изобщо да отсъмнем спокойно с тебе, но тъй като нямаме много време, времето ни притиска, за това аз искам да те попитам, Меги, ти как определяш какви методи точно да приложиш на определен човек, когато дойде при теб? Да речем, ако е по-тежко заболяването, как диагностицираш, как протича една диагностика при теб, по какъв начин определяш с кои методи да работиш, кои инструменти да приложиш в конкретния случай. Дай пример с някакъв по-така пресен случай, който имаш и така ще ми бъде интересно, пък надявам се, че и на нашите зрители ще им бъде интересно. Благодаря. Това е най-добрият въпрос, който съм получавала за толкова години. Много правилно формулиран. Това е, което хората обикновено не могат да промеят, нали, по-голямата част. И казват ми, как така, не ми искаш, нали, кръвни проби, понякога искам само да потопят един лакмус, за да знам дали има наличие на киселинност, нали, в урината. Как се определя? Това е различна система, която е на 99% много точна. Нашите тела се състоят от 12 основни енергийни меридиана. Има си специални таблици, в които човек попълва определени симптоми. Да кажем, първи меридиан, бъбреци, втори, нали, бял дроб, така, условно казано. И всяка болест, всяко състояние, нездравословно, има само две положения. Няма трето. Третото е перфектното здраве, баланса. Или имаш излишък на определен меридиан и на енергия, или имаш недостиг на енергия. Затова много заболявания са свързани, нали, с хронична умора, с задъхване, с невъзможност, нали, да се стане и така нататък, или пък обратно.
Прекалено многото енергия също разболява. Това, което хората не знаят и което почти не се говори много за него. Като давам пример, да кажем, едно наличие на повече енергия, в случая на дисбаланс, да кажем, едно главоболие. Тогава енергията нахлува в горната част, нали, в главата. Едно кръвно, много високо, също е един инсулт или инфаркт. А пък обратният ефект, ако нямаме, нали, достатъчно, тогава получаваме, както вече изборих, нали, хронична умора, запек, недостиг, нали, безсъние и така. Това е много лесен начин. Има си и други неща. Карам пациентите ми да си снимат езика отдолу, отгоре, основно ногтите. Моите никога не са лакирани, защото това е много характерно и само вече ако са на място, тогава мога, нали, да измеря и пулса, да го видя, но мога и по снимка, като се снимат и очите, това е последното, и вида кожа, и това как стоят справени и походка. И ги карам, примерно, да се запишат 15-20 секунди, но това е като едно плюсче, нали, което ми дава някаква информация, защото дори и типа коса и кожа наистина ни дават информация какво бихме могли да развием. Защото това е прекрасното на източната медицина, да не чакаме да се разболеем, а предварително се виждат симптомите, които ще евентуално могат да се проявят след 2-3 до 5 години. И ако прилагаме всичко, което ако искаме, нали, да го научим, тогава ще сме, както се казва, безкрайно здрави и млади. Ех, че Защото ние ще хубаво. хващаме, нали, първия момент, нали, начална фаза и няма да допускаме нещо да се хронифицира и да ни поставят тежки диагнози. Много интересно, много интересна диагностика. Което от думите ти, аз знам всъщност, че ти работиш и онлайн, освен на живо. И по думите ти се разбира, че не е никакъв проблем, ако човека не а, нали, няма възможност да те посети, тъй като ти живееш в Виена и така е по-трудно човек, ако живее в България, да стигне до теб, но твоите методи работят безотказно онлайн. Енергията тече безпроблемно онлайн, няма никаква спирачка за това ти да поставяш диагнози и да лекуваш онлайн. Правилно съм разбрала, нали? Правилно. Само две неща не могат да се направят. Както вече казах, не мога да измеря пулса, не мога да поставя игли, но пък имам патент за собствено изобретение, как с помощта на пластмасова клечка за зъби, която се гъни, предполагам, че всеки един е виждал, не, нали, тези дървените, уча хората как могат да сами да си правят акупунктура, Точно използвайки това този метод. Да, щях да попитам. и той не е по-малко ефикасен, но това е само единствения минус, че ако попадна на някой, м, добре, как да го кажа, пациент, който по-не иска да работи съвместно с мене и малко е нехаян за здравето си и от тези, които очакват така да стои само някой да прави, тогава няма да има голям ефект. Но ако е от тези, които наистина на всяка цена искат, тогава имам много изпълнителни пациенти, които дори прекаляват с това, което съм им казвала. И дори някой път им казвам, малко така пък отпуснете темпото и малко, нали, не трябва чак така абсолютно стрикно. Има начини, както вече обясних. С две думи, твоите методи работят по всякакви начини. По всякакви начини. Там, където ти не можеш лично да докоснеш пациента, ти го обучаваш как той сам да си а, Да си направи, помогне и да да си се помогне. излекува, да, точно така. Така е и през А, и корейската система Суджок. Тя се учи пръсти и ръце, нали, на крака, ние имаме проекция на нашето тяло и има наснимани видеа от мене, от
от другите ми колеги, но основно изпращам винаги, как точно, къде да намери, колко време да го притисне, какво да направи, къде да потопи, като давам пример, да кажем, едни болки в краката, изцинали крака много бързо, могат само с разсриване на тези пръсти, които са нашите крака, двата крака, като се потопят в камфоров спирт, дори в камфорова тинктура, не е достатъчно, и ги притиснем по определен начин, болката до 20 минута спира. Това няма нужда да си при мен. Аз мога да го кажа, нали, както сега го казвам в ефир, само че в индивидуална, нали, сесия или диагностика го показвам, винаги придружавам пациента, нали, с тези видеа, които имаме възможност в днешно време Да, да изпращаме безпроблемно чудесно. на Това е всяка чудесно, че платформа. можем да стигаме до много хора по този начин и да бъдем полезни. Мегия, исках да попитам, твоите методи подходящи ли са за деца? Може ли с твоите инструменти, с твоите методи да се лекуват деца? Да, може, с малки изключения. Нали? На деца не се слагат игли, защото няма как да бъдат закрепени. Чак след 5, нали, те вече могат да останат известно време, но всички тези са мекички и лежерни методи. Да кажем, като на една лепенка, някаква, каквато и да е, нали, посипем малко черпепер или джинджифил, но той може да бъде в много разредена форма, когато става дума за бебенци. Това, което казах, че се нагрява, сега не можем да сложим вендузи с пламък, но пък можем да сложим силиконови вендузки, които всеки един, предполагам, някога е виждал, които се използват и за лице, те се използват за бебенца. Другото, което Да. загряваме, като, нали, малки грейчици специални има за лечение, всеки е виждал на крачетата. В днешно време има и тези, които, нали, се натискат даже и човек е навънка и то започва да отдава, нали, топлина. Също можем да потопим ръчичката на бебенцето, краченцето, стомакчето, да му сложим топло олио и още много други методи, абсолютно от новородено бебе до човек на 123. Супер, Защото казват, че на универсални методи. 123 била последната най-възрастна жена, затова дадах пример с нея. Звучи прекрасно, Меги, прекрасно звучи. Много, аз съм много щастлива, че те познавам и че си в моето обкръжение, защото мога да черпя с пълни шепи от твоите знания и от неограничените ти така, идеи за начини за помощ, самопомощ и така нататък. Искам да ми кажеш с няколко думи а, за този курс, който ти подготвяш и който стартира наскоро и който беше така повода да те поканя отново в моето студио и така да... Искам да ми разкажеш за него с няколко думи. Какво точно ще представлява този курс? Какви методи в него ще използваш, на какви методи ще обучаваш хората и след като изкарат този курс твоя, те какво ще умеят? Каква ще бъде ползата за тях след като изкарат този курс? Какво ще могат те да правят? Ще могат сами да се лекуват или какво точно? Какви ще бъдат резултатите, които ще има всеки, който се запише в твоя курс и го изкара? Да ни разкажеш малко подробности за него. Добре, благодаря. Курса за лечител, всеки един в него ще получи едни базисни знания, които аз отдавна съм разработила така, че да ги представя а, по-лекичко, по-разбираемо. Курсът е 21 дена, 3 седмици, в който ще имаме няколко часа. Един час ще бъде теоретичен и аз съм практик, защото
само тогава се постигат резултати. Всички можем с едно натискане на копчето да получим информация за това, което аз ще говоря, но никъде не можем да получим точно как става, откъде се почва, каква е първата крачка, за да се излекуваме, като ще наблягаме на едни основни няколко състояния, като възпаленията, нали, които са общи, но те имат и общ характер за лекуване, имунитета, за който всички знаем колко е важно, и всеки участник, който вземе всъщност участие, ще работим по негов проблем, който той прецени, че му е най-наложителен. Първата седмица ще изучаваме суджок терапията, или както вече казах, малко теория и повече практика. Втората седмица китайска медицина, базисни знания, като нали, няма да разтягаме много. А, практическа част с акупунктурни, акупресурни точки, които ще ни помогнат за тези неща, които казах. Можем да ги използваме, нали, тези знания за нас, за семейството, за децата си, за внуците, за близките си. И накрая ще завършим с тибетска медицина, която преди малко казах, че тя е при нея, се набляга повече на масажни определени техники и на фитотерапията от източната медицина, но и българска съм вкарал и практика. Основно практика и ще завършим с една не много известна, а много полезна техника и това е гуаша и пайдаладжин, която е потупване по цялото тяло, което хората успяват да се излекуват от много тежки състояния. Говоря наистина много тежки. Ам, има достатъчно информация, ако някой не е чул на тази тема. Така че мисля, че това са четири много, много полезни неща, които ние не практикуваме и като цяло ще дам съвет на всеки по-отделно, да кажем как да използва солените вани и всички видове вани, които спасяват живота. Знаеш колко много рубрики, колко много пътя съм канена по тази тема, които съм изучавала при професор Фармацки. И, и ще завършим с това, как можем да се излекуваме само с една пръст, разбира се, обикновена глина пръст, която дава чудесни резултати и точно във връзка с тези състояния. И накрая ще завършим с лечението на Вилм Хоф, така е познато, но всъщност то си е шаманско тайландски метод с лечение с лед, в който има вау ефект наистина за хора, които са изкарали много тежки заболявания. Това е една схема, която се изучава, която с поставяне на лед тук и отзад и на определени точки ние повдигаме имунитета и наистина спасяваме живот или събуждаме мъртви, както казваше моят учител. Това е един прекрасен финал за нашата среща. Просто а, м, аз поне доколкото разбрах, ако човек има някакъв здравословен проблем и се включи в твоя курс, вероятността до края на курса да е решил, освен да натрупа знанията, които ти му даваш с пълни шепи и го учиш как да се самолекува, той до края на курса най-вероятно ще е излекувал своя проблем. Правилно ли съм разбрала, Меги? Да, ако е изпълнителен. Ако следва стриктно Точно, да. стъпките, Да. напътствията и така нататък, разбира се. То няма как да седиш, лежиш на дивана и да чакаш, да гледаш на Меги видеята и така да чакаш да ти падне отгоре. Разбира се, трябва да предприемеш действия, но на мен това ми звучи прекрасно. Така че, а, хора, ако ви е писнало от стандартната медицина, ако ви е писнало да ви изписват антибиотик след антибиотик, ако ви е писнало децата ви постоянно да се разболяват, постоянно да ви ги връщат от градината, с градински сополи, за червено гърло и така нататък,
и да висите постоянно при джипито. Ако имате някакъв хроничен проблем, който отдавна ви мъчи, но и сте обиколили много лекари, но така и не можете да намерите лечение. Ако наистина сте отворени към алтернативните методи и искате да изпробвате дали работят за вас, мисля, че това е един прекрасен начин да го направите, като се включите в курса на Меги. Меги, кога започва курса? Само след 3 дена на 1 декември, На 1 декември. Супер! Супер! Значи, за да има а, време до Коледа да сме научили всичко и ако нещо имаме да си оздравим, нека да преминем през това вълшебство на оздравяването. И един от тези, който ще участва, ще получи подарък. Това е безплатна диагностика на състояние при мен. Щяхме да забравим, Рени, да кажем. няма да забравим. Меги, Добре, аз сега искам да те попитам специално за моята аудитория, която гледа този епизод. Какво си подготвила ти, Меги? това, което казах, безплатна диагностика, но искам само да вмъкна в това, че аз нямаше да съм тук с вас и с всички, ако не съществуваше Ирена Стоянова, защото аз бях един инвалид на темата технически умения и благодарение на Рени съм тук пред вас. Тя ме научи с огромно търпение да натискам копчето, като не можех 2 месеца сигурно да създам TikTok профилите си и да се науча да излъчвам, но благодарение на Рени аз мога вече много неща. Дори в някои отношения знам повече и от един ми син, който не се вълнува чак толкова много, но аз имам повече технически умения от него. Благодаря ти в ефир и призовавам всеки, който иска нещо да се развива, независимо в какво направление, да използва твоите услуги, защото различно, много си различна, по много сладурски начин предлагаш нещата и човек няма начин как да не ги запомни и да не ги научи, освен това пък и търпението, защото не всеки има търпението да преподава и да обяснява. Всички знаем в този забързан свят. Меги, много ти Обикновено на благодаря. втората, третата минута вече са ти. Много ти благодаря за тази минутка за реклама за мен. А, аз също ще кажа, който има нужда а, от това, от помощ да се позиционира в социалните мрежи, да си направи цялостна стратегия, да си стартира подкаст, да си направи курс платен или да премине от безплатно съдържание към платено, с удоволствие бих му помогнала. И който се запише тук отдолу под това видео, напише искам. На 3 човека ще дам безплатна 15-минутна консултация така по негов конкретен казус. С удоволствие ще го направя. А сега, в края на нашата среща, отново ви призовавам фокуса да бъде върху Меги, върху това, върху нейния курс, върху безценните знания, които тя ще раздаде щедро, така и без да се скъпи. И върху това, че този курс всъщност е една инвестиция в нашето здраве, в нашето бъдеще, в това ние ам, да не ходим, да изхвърлим лекарствата, както написах в заглавието на този епизод, да изхвърлим лекарствата от живота си и да прегърнем альтернативните методи и природните средства, които комбинирани с знанията на Меги вършат чудеса от бебе до 123 годишна възраст. Искам Благодаря само ви. нещо да допълня. Секунда внимание, че това са селектирани знания, които на мен, както разбрахте, са ми коствали години обучения, да ни говорим колко средства. А това са сдъвкани, както се казва,
и комбинирани, предложени, селектирани знания, които с практическо приложение, които веднага можем да приложим. Не трябва да ходим на дългогодишни цели семестри да изучаваме, а всъщност получаваме това, което ни е необходимо за, особено за този сезон. Благодаря ти, Ирени, още веднъж за възможността да използвам твоята аудитория и се надявам и да съм била полезна с информацията и знанията си и с отговорите на въпросите си, на които всъщност отговорих на твоите въпроси. Извинете, малко се обърках. Благодаря ти и аз за гостуването, Меги. Успех на курса и до нови срещи, мили приятели. До следващия епизод на Ирена Стоянова подкаст.